Сега право на отговор поиска Симон Милков. Добър вечер. Заплашвате ли наистина Явор Божанков? Аз даже не знам има ли смисъл да коментирам това слово изявление на въпросния народен представител. По-интересно трябва да бъде на вашата аудитория това, че един народен представител се саморазправя с един гражданин от трибуната на Народното събрание. Аз, доколкото знам, Явор Божанков е избран за народен представител. Неговата функция в парламента е да създава законодателни инициативи и да кове закони. Не да се занимава с лицата, които доказано са го уличили него и купувачите му на гласове от Паромайци и Драганово Горнооряховско. Купуване на гласове 2019 година журналистическо разследване господин Дремджиев, което е излъчено в национален ефир на Нова телевизия. Разследваща журналистка, която водеше разследването е Тина Ивайлова. Аз съм поставеното лице с скритата камера, което фактически излови 3 лица, които бяха задържани с мерки за неотклонение. Много е интересен тук момента господин Божанков да обясни на вас и на аудиторията и на избирателите на ППДБ, след като е такъв борец срещу Пеевската прокуратура. Коя прокуратура го предпази от наказателно преследване за купуване, продаване, разбирайте, предлагане на гласове? Симон Милков не само, че не е многократно осъждан престъпник. Симон Милков не е установяван в корупция. Няма партия, няма парламентарна група, няма държавна субсидия, няма служебен транспорт, няма брокани на НСО, няма пункт за вторични метали, за вторични суровини, няма заложни къщи. Под никаква форма баща му не е ходил при Кирил Добрев, не е договарял чрез Соти Рушев 400 000 лева, за да може Явор Божанков да прескочи в листата лица като Мариана Бояджиева, Весела Лечева, Стоян Витанов, изявени социалисти. Симон Милков няма ППДБ, Симон Милков няма капитал, няма дневник, няма медиапул, няма и господин Веселин ДС Дремджиев, който да му търка имиджа всяка божа вечер, където и както сме за добре, не случайно Явор Божанков не е намерил никъде другаде трибуна да се говори глупостите, освен при Веселин ДС Дремджиев, както и капиталовите медии на Иво Прокопиев и на Иван Кръстев, които наредиха това смешно служебно правителство. Сега... Не само, че няма заплаха за живота и здравето на Явор Божанков, а човека, който пострада от това журналистическо разследване, съм аз. Рязаха ми гумите, заляха ми колата с влажна боя и ми бяха изпратени тумба мангали. Съдите ли го за това? Няма как да го съдиш, когато неговата фамилия е презела прокуратурата във Велико Търново. Областната дирекция на полицията във Велико Търново, когато неговата фамилия много добре знае цяло Велико Търновско и околия, кой е Явор Божанков, кои са фамилия Божанков и какво влияние имат те върху прокуратура. Ще се видите в съда. Никъде няма да се виждам с този измамник. Добре. Никъде. Той пък твърди също. И вашия страх да ме поканите в студио да говоря достатъчно. Имам един въпрос. Знаете ли какъв въпрос? Бил ли сте агент на Държавна сигурност? Имам досие в Държавна сигурност, защото моите роднини и до този момент живеят в Западна Европа, в Белгия и в Италия. Бил ли сте агент на Държавна сигурност? Не. Имам картонче, да. Ето го. И това всичко, да. До там точно. се ограничава в Държавна сигурност. Кажете друг въпрос. Аз искам друго да ви попитам. Да ви попитам друго. Включих ви, за да ви попитам, ще се извините ли на колежките, които обидихте публично? На коя колежка? Как са ме обидил? Ето е. Посочете ми обидата. Ето е. Обидих. И само да кажа още нещо. Рая Назарян, не само, че не ме е изгонила и това са глупостите на Явор Божанков. Пак ще питам за вас, нормално ли народен представител се занимава с някой си гражданин? Питам ви защо показвате среден пръст. На журналисти до сградата на Народното събрание. Престъпници са онези, които му купуват гласовете. Питам ви, нормално ли е да показвате среден пръст на дам? Нормално ли е 12-годишният син на депутат да стреля по друго дете и да няма Питам ви, нормално ли е, ще се извините ли или не? Бих покажа среден пръст на тази мисирка, среден пръст бих показал на всяка една медия от кръга Капитал. Разбрах ви. Благодаря много. Наистина, благодаря ви. Достатъчно. Всичко, което трябваше да кажете, казахте. Благодаря. Методи Андреев. Като почнем от Рая Назарян, която каза, че ще ги такова, какви да бъдат отношенията в това Народно събрание? След като самата председателка, иначе симпатичната Назарян, има такъв, меко казано, фриволен език. Зад кадър. И така, както казва и господин Милков, тя не го е спряла, значи те така общо взето харесват. Тя си харесва такъв тип репортери. Най-вероятно той харесва такъв тип спикер на Народното събрание. Въобще симпатията е зимна, като гледам аз.